Това е моят тромпетист. Наблюдавайте малкото пръстче на дясната ръка. Преминаваме към 17,1 седмица. Гърбът и гръбначните прешлени продължават да се развиват. Системата за възприятие на плода става по-усложнена. Всъщност, най-сложната от системите, познати на човека. На 18,9 седмици можем да определим пола. Това бебе е момче. Тези близнаци на 19 седмици решиха да си направят едно малко семейно боричкане. Наблюдавайте крачето и пръстите. Припомнете си за сравнителната анатомия. Сега сме в 23-та и половина седмица. Наблюдавайте тези невероятни кадри, в които бебето отваря и затваря устата си. Вижда се езика и как бебето преглъща. Известно е, че ако течността се направи горчива, поглъщането намалява. Ако се направи сладка, поглъщането се увеличава. Звучи познато, нали? На 25-та и половина седмици само профил. На 29,3 седмици отново виждаме пулса и неговия запис. Сега можем да видим всичките 4 удара на сърцето. Анатомическите детайли, които могат да се наблюдават с ултразвук, са наистина очудващи. В този кадър виждаме стомаха, аортата, сърцето, долната куха вена, пикочния мехур и други. На 34,4 седмици можем да видим дихателни движения. Със специални техники, чрез ултразвука, можем да определим дали белите дробове са се развили напълно или не. Това намалява необходимостта от пукване на амниона, за да се направят такива оценки. Този тук аз просто наричам големият крак. На 35-та седмица наблюдавайте езика. Женският пол също може да се определи чрез ултразвук, като се наблюдават срамните устни. На 39-та седмица на това бебе предстои раждане. Всъщност само след 15 часа. Раждането предстои. Сега трябва да попитате дали това е същия човек, който ще видите след момент.
everything off and blue, and that's really all we have. So I think You want to stop it? I want to go ahead and eat. Get a good picture. Okay. Така, сега вие вече сте видяли великите събития, водещи до момента на зачеването на човека. Видяхте също и още по-великите събития, които протичат в утробата на майката, как преди раждането детето върви към своята съдба. През този прозорец към утробата ние видяхме, че науките на генетичното развитие, ДНК записа, съдебната патология, ембриологията, сравнителната анатомия, акушерството и ултразвукографията, всички са съгласни, че това е не потенциално човешко същество от момента на зачеването, а по-скоро от момента на зачеването това е човешко същество с потенциал. Това е ясно за всеки от нас. Ние всички сме започнали от тук, всички сме преминали през това общо човешко изпитание. На нас ни беше даден този шанс. Всички ние споделяхме това място така, че един ден ние също да можем да станем бащи и майки, библиотекари и работници, доктори и адвокати, чиновници, съдии и бизнесмени. През това място един ден ще мине и човекът, който ще открие лекарство против рака, мускулната дистрофия и спин. През това място ще мине и човекът, който ще състави проект за икономическо и расово равенство и социална справедливост в целия свят. И през това място ще премине човекът или хората, които ще ни изведат в свят без насилие и мирно разрешение на международните конфликти. Но в нашето общество това място е под голяма заплаха. Всъщност, въпросите, свързани с живота и смъртта на нероденото, са едни от най-горещите в наше време. В дните на Шекспир бихме могли да попитаме, да бъдеш или да не бъдеш. Но в нашето съвременно общество е по-добре просто да попитаме, мамо, чуваш ли ме? Татко, виждаш ли ме? За живото доказателство аз съм доктор Том Хилгърс. Адресът на Християнски информационен център на Лютеранска църква в България е улица Граф Игнатиев, номер 12, етаж 1, телефон 80 48 67 и 980 64 58.